Giovanni, compagnia Novo Spizzano. Велико Търново. Така. Яша, яша! Айде, яша. Hangi devirinize yanayım evlatlarım? Evlatlarım, anam ve ah yana da yana, en küçücük yavruma yandım, Fatma'ma yandım, anam ve yasa ve yasa, yasa ve doki Samozu gulemite pazari. Yasa ah yana da yana, küçücük yavruma Fatma'ma yandım ben, anam o oh. Anam da suskin umisam, anam mi bak da kirlo babam, dadı dadı dadı. Anam da mi kurdin ki yeniden robama, anam anam, canım anam. Anam da suskin olmuşam, anam mi bak da ki robama, dandı dandı. Anam da mi yine kurdin ki robama, oh, ne? Ne, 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 поздравили шо матроги специално! Hey! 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 Hey!
главно за семейство оригинално. Да, продължава също от Еликоптер Ново. Специално за младото семейство, за сватовете, за всички гости, за той член, за най-мощната фамилия. Оригинално! Хо! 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 И ще! Я ще ви найде! Нейният кючек през Славския. Айде!
ćemo se raz uručenja. Narod u semejstvu se vatrovete i svički gosti, ajde!
Pozdrav Sirmija, za цялата фамилия Смечано, за младото семейство и за сватовете и всички гости. Айде! За принцеса Славка. Да не забравяме принцеса Маруся. Това е вратенарската фамилия, най-мощната на Петрохански Балкански полуостров. Само за фамилия Вратенари! Yes, мамо, yes! Yes, мамо, yes! Хо, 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 хо! Ти да не си оператор. Ще глобяваме. Ти вземеш, почнеш да взимаш пари за снимки след малко. И така, много специално Младен Найден, Юсибията и негото семейство. Поздрав за снахата, за сина, също така за най-добрите сватове, за всички гости, които са ги уважили да са живи и здрави. Негове са се. Също така за своята фамилия. Какво е със се? Сари Нинге. За своите деца, разбира се. Саури.
на Рики. Една набожна песничка, брат. Еми, нещо във весел такт е. Във весел такт, да не е бавно, да. Това са вярващо семейство. Разбира се. Айде, Рики, нещо от тебе, брат. Всичко в Тебе предавам, моля Те Ти ева. Боже, аз ще Те хваля, тук с цяла душа. Всичко в Тебе предавам, моля Те Ти ева. И сега пея хвала, приближи се при мен ева. И сега пея хвала, приближи се при мен ева. Приближи се при мене, ева. И сега пея хвала. Приближи се при мене, ева. Автот Исусе, ту си я мородел. Само тук е гиляба, стута нав ми въздал. Будех автот Исусе, ту си я мородел. Торо анав ми въздал, само тут ми магав. Акана, ка гиляба, те спиринав. Акана, ка гиляба, намагав. Намагав, те спиринав, акана, кагилабав, намагав, те спиринав, акана, кагилабав, намагав, те спиринав, акана, кагилабав, намагав, те спиринав. Сестра, имаме право и ние да се радваме на Бога. Изпей една песен като хоро, да водим едно хоро, ако можеш. Само света не може, аз трябва да се радвам. Savo shukar divet
Te raduz
съм помежду децата си. Това е най-голямата радост за мене. Бъдете благословени. Хайде, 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 девала. Хайде, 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 паша манде. Мобилото те путре. Анда мобило те абе. Всички. Бог да ви благослови! Алелуя! Ако можеш, много малко, по-силно, много малко. Айде ще изпееме тази песен.
бъдете благословени. За най-яката фамилия. Също няма поздрав за принцеса Славка, за най-красивата принцеса на фамилията и за сите гости. Сърце Славка, социално от Джоро Черния. Яш! Exactly.
mi da, da, da ili ne, vrać da li će ne uma. Kaži mi da, da ili ne, Ranca gdje nema. Kaži mi da, da ili ne, Ranca gdje nema. Zdravim da se na nastavke specijalno žena Černja i za manekena Pepi. Ajde! Ajde čaje, mam sartikima. Zelena jaka, kame balonja. Ajde čaje, mam sartikima. Kaži mi da, da ili ne, raj za tjela. Kaži mi da, da ili ne, raj za tjela. Kaži mi da, da ili ne, Ranca gdje nema. Kaži mi da, da, da ili ne, Ranca gdje nema. Ajde, kolegi. Mama. Jaša i pepiše, e bakaneše, e kranose. Rusjake, kaj ja vela. Ho, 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 ho. Jaša, jaša, žor, jaša, pičani, jaša, pičanjake, pičanje, jaša, i domise, ti čajake, i madrosjake. Ajde, kolega, mi. Komaro, Balkanio, Petro, Hasko. Komaro, Petro, Hasko, kaja vela, amaro, žore, e kaja vela, a kanapena, vela.
te chiede e giorni esce, mi plani esce. Mama kamo fani, mama kamo slatoho, ami ma kama dema, se shuji chame. Mama kamo barmani fe, mama kamo kasmo, ami kamera. Kamera, pechalen ge kamera, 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 pechalen ge kamera, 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 pechalen ge kamera. Bobo ti girava, ti va di Germania, amane chame che mi me da jalinava. Dai mi sol, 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 sol. Специално за малко семейство, за кръстника, за кръстничката и за зета Мари и за сестрата и за сватовете специално от тялата и от ясната страна. Айде Сашо, престан, айде, че!
Još jedna mara Antonina produžava za prsicite, za svatovete, za svički gosti i za zetna Marić i cijalno. Ajde! Ho! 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 Ako biće se prugete na Toni i Biba, se prugete na Toni i da zapovjada. Shut!
Специално от Ян, като поздравявам младото семейство, техните родители, за сватовете, за живи и здрави, за своя брат Валентин, специално за Жоро Черния, също така за своя зет, специално за Тони Манекена, за Фончо Тариката. Айде! Фончо. И така. За внуците специално, за всичките. Казва, че нейният съпруг е починал, но оставил голямо богатство. Семейството, разбира се. За живи и здрави. Бог да ги благослови. И все така преуспели. Всяка една майка добри деца не ражда. Адес. Всички деца на град, снахи, деца, внуци. Богатството. Haide, țare, și popa. Gâșta, tati, e gâșta, colite, ticoli, parite, ticoli,
Tezkere pare, pare. Tezkere borda, borda. Barno, barvano, hem zurano. Семейството, не говориме за пари, само за семейството. Яша, специално за баба Славка, оригинално от децата, от внуците, от снахите, само за нея специално. Къщата ти къща, парите ти гори. Дикори, вако парвано, јем зурано. Ше, ше, хо! Миша. Я шо вечу на черня, за мама Славка специално. С най-богатото семейство! Продължиме отвън след малко за младото семейство, за техните родители, за сватовете специално. От ляво и от ясно поздрава, без изключение. И най-вече, като казва, за младото семейство да са живи и здрави. За най-красивата булка специално. Да бъде жива и здрава. За цялата си компания и за всички гости, без изключение. За зета, за дъщерята специално, за цялата фамилия и всички гости. Искам сръбско микс, текере за алгочичка, хемте на хемте кидем пепари, хемте... Витори, бройка, вещери, колестер, мешини по-малко, по-малко, така че... Айде, Сашо! Специално за бата Оги и цялата компания! Еееееса! Булката, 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 Джими Бодигарда, поздрав за младото семейство, за техните родители, за всички гости и казва, че до вечера прави сватба, всички нека да се чувстват поканени. И както той съобщава, така е добре всички, които правят сватби годежи, да канят хората, защото някои не знаят. Да не си забравят традициите.
Ajde, jedna hubava balada. I da ne kani me korota po Facebook. Ješa.
Canı basan durdun sino Brazil'den var me amala Brazil'den var o esnaf ya Brazil'den var me komşiyet Okudu ya bir nazar gelmem Nazar gelmem bu da plan Peki cümle ke Arvana ben om ya kere Opsya ve me bruşen gere Nazar gelmem, nazar gelmem Bu da plan Peki cümle ke Haydi yaşa yaşa İha Започваме от Милена и Найден. Свекървата подарява на Волгата. Колеги, намалете ми малко. Само средите. Подарява най-хубавия ланец на булката в квартала. Грамажите няма да казваме. Тук съм за теб. Има още подаръци на булката. Още едно колие на булката. От свекара и свекървата. Да, един от свекара, един от свекървата. Да са живи и здрави, Бог да ги благослови. И да водят вашия път. За полицейска Марусия специално. И за Вероника. Един хубав ключек на оркестъра. Айде. Айде, яса! За принцеса Вероника специално! Shit.
Ти на тоя слаб човек, какво правиш толкова голям ланец? А? Да ти дам моя полег. Не взема аз стоя. Един ланец на младоженеца, като казва Наталия, да са живи и здрави, Бог да ги благослови. И все така да се обичат, да се слушат и да радват родителите си. Какво става се? Той е много голям. Чак се, ама аз му дам то, ти на мене то. Казва, винаги да ги радваш и да ги слушаш. Дай Боже, все така. Еха! Браво! Отива ти. Ама след един месец и един кръст, кал. 60 грама. Не мога. Ей как? Той е най-послушният зет, какво говориш? Има и за булката нещо, за дъщерята, така усещам. А, от Яник и Даниела, един пръстен на булката. От 5 грама, да са живи и здрави. Сашо. Еса! Хо! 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 Паралар бизде, паралар, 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 паралар бизде! Питана. Идиан. Поздрав за младото семейство, подарява една хубава златна гривня. Много хубава и скъпа. Са живи и здрави, Питана и Диан. Това са германците, мощните германци. Жоре. Жоре, мама. Не, не, по-добре е така за камерата. Тони и Славка да заповядат. За Тони, за Славка, за техните деца и за младото семейство. И да има още едно момченце, казва за младото семейство, едно момченце. Айде!
Илиган, следващите, моля. И Валя. И сега на жените не е длъжно да запомням имената. Подаряват. Е, Коро. Е, Шукар Коро. Също гримна за болката, да е жива и здрава, да се обича, да се уважава до година момченце. Поздрав за сватовете и всички гости. Кай ги отегни. Следващите, моля, и неговата съпруга, Жоро Черния, потайния милионер. Валентин и Верка подаряват, също е Коро Шукар. 24 грама, да са живи здрави. Браво! Само така. Едно момченце, да сте живи и здрави за най-красивата булка, разбира се. И 100 допълнителни евро за пешо послушника. За цигари. За най-красивата принцеса и за манекена Пепи специално. Хората в жълто. Нали видях какво игра? С кеф игра. Видя ли? Също така, за най-красивата Маруся манекенката и за манекена, за мен специално. За най-умната дъщеря специално. Срамовате ли се, какво става? Баба Славка! Айде!
жената с голямото семейство, богатото семейство. За живи и здрави. Чакай сега, ти не работиш в Германия, евро имаш. А? Тя пращат парите ти. А? 200 евро, 300 евро, 400, 500. Да играят децата и снахите. Айде, Сашо! Майка, най-умната и най-мощната и най-скъпоценната майка. Айде, яше! Поздрава за най-красивата двойка, за най-умната на 2021. И така, всички да играят без да мърдат. 600, 700, 800, 900, 1000 евро от баба Славка. Нека всички да ръкопляскаме. За най-добрия се специално и най-вече и за Тони специално и за всички деца да са живи и здрави и за цялото семейство на баба Славка, най-богатата жена с най-богатото семейство. Айде! Хо! За най-гривия син специално. Айде, Жори! Хо! Хо! Айде, Жори! Черния, добро дошава! Ше, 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 ше! Внимание! За най-добрия девер, много специално за... За номер едно девер!
да продължава. И така, следващи да моля. Баба Елена! Най-добрата майка! Двеста лева! Да играят дъщерите на баба Елена и внучетата. Ек шугар до лама. Продължава баба Лена, още 200-400, да играе, кой да играе? Митко със сестрите си. И тегли, аре бе тегли, ти само се криш, мислим, сега ще му дам 10 лева, ще изгора един килим или едно дело. От Митко и от Ники. Поздрава специално за най-добрата майка, за сватовете и за младото семейство. Айде, Сашо!
стойте, не бързайте. Има още пари от бабата. Още 200, 600 лева от нея, толкова от Бог повече. Са живи и здрави младите. Същия ключек, айде Митко! Може се запръжва. А, стига, бе. Да, загрял си. И така, Митко и неговата съпруга. Един скромен подарък. Поздрав за своята скъпоценна майка, да е жива и здрава. За своите сестри, да са живи и здрави. За най-добрите зетове. Пожелава късмет, благословение от Господа на младото семейство и най-вече за кака Славка и цялото и семейство. Следващия. Ти понеже игра. Бате Данил Социално и неговата съпруга Донка подаряват един златен пръстен на булката. Тя си вика, че не знам от кой е. Да са живи и здрави младото семейство. В изобилно благословение. Амин. Даниела Марин. Мари, така ли? Да. Той тук ли е? Да е жива и здрава булката и младоженеца. Един хубав кючек специално за бате Марни и неговото семейство. Айде! Николай и Слънка, 50 евро за живи и здрави, за най-красивата булка. Бог да ги благослови и все така да се обича до година, момченце, свириме и на кръщенче. Един кючек за цялото семейство и за сватовете специално. А мъжете къде? Pues
поздравят своите дъщеря за принцеса Елена и за принцеса Катрин. Яса! Айде, Сашо! Продължаваме с 100, 200, 300, 400, 500 лева от... От бабата да играе Вероника! От бабата на чорбаджията майка му, не така? Еми то, не знам името, затова питам. Поздрав за принцеса Вероника и за Славка. Айде, Сашо. Следващите, моля. Илия и Седевка. Един пръстен на Булката. Да е жива и здрава. И цялото семейство на Булката. Ама доженят се, какво да го правиме? Айде де, само за Булката. И за младоженеца също. Знаете, знаят, че пускат дискотеките. От Тони и Славка, златен пръстен на Вулката. 5 грама. Диамантите ще ги браме ли? Или сваляме от грамажа? Няма да свалям от грамажа, защото той сега ще си плати поздрава. Защото иначе обаждам се в джоб център и казвам, че си е в България. Да, бе, да. Оправдание да не звониме. От джоб центъра един златен пръстен от 5 грама. Славка и Тони. Поздравяват младото семейство, да са живи и здрави. За вичата Боби специално. За тъса Диан. За свекървата. За зета Мари и за кръсика Жарочерия. Яша! Също тега поздравя своите двете момчета, момиче и момче. Момче и момиче, браво. Ти няма нужда вече да правиш. Айде поне още едно момче, да има кой да ти варди гърба. И също тега поздрава за своята съпруга. За истинската марка Gold. Ей. Ми.
Aman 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 Akitici lavava maritonize Aile sere çameze Evelin eze Aile sere çayake varuz yake Akane krali çake Akane do çameye Penela marotoni Ya chamero mi ache odo ya marca gold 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 Ay akata marca i sparkasa Samo tas na epikoda Originala I anire ne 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 Wanire Yasha, osirete na sem mikrofona malko. Ila, tretja, tretja. Se srga od žaročernja. Od žorketa za dobroto semejstvo svecijalno. I se šo, pozdrav da se vršam za dobroto semejstvo. Jaka na godina mama. Amari Jorise, Amari Tonise, Mero Monen, Amari Franeye, Eso Kene La Haide. Yaşayı Tonise, Yaşayı Jorise, Yaşa, Amaro Marika Yavela Romanen, Tekene La Haide. Lena o fra la la de ho ho hey hey ho io amore veline sei e ci ne fricio sei ai ne seri chaya che tu ne seri chaya che varo sia che e da ti seri chayori e da ya kiri ho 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 Tegino mama yaşa Amare do çamiye O dova çok çektar so de la pare Besti kere bu ti romane Akana o toni denem Dvei dvesta na mesec Hay, idu politoni şparkasa E kan kenela mare mari se fenela marotoni Yaşayı çamutese Yaşayı varise Ake varose Yaşa etonise Ho! Ho! Redomya! Generalskia! Akeso fenela marotoni Amari tiana ke kusnia ke te vla O vizenovka ja vela farina tela Amo badina mako šefo tene kero lek za plata tene mok čol Sartu ne doje amen Naprav na svajo Penon kala kere bir şana nay kuyte eri solla Ama yo de kese Vaisi pet çili di evro ol kor kerum zevi di me normal noy Meni di kome muzikate do 2 evro Yaşa evi anake Kay kere lumbuti adi fari kermaniya Ete ovel abi gözasi Amari Diana Ho! Ho!
Веднага и подкрепа, и подкрепа! Веднага! Само за патронката, за Диана специално! Може да кере букито от Опарема и от Омой Зурало. Ето на мен ме река на Сокер. Я шамар Диана ке, кахере лапути, а ти вари Германия. Така, Сомани, Чучеко, Деветка, оригинално, Омортажко, Турско, Марка, Еме, Карка, жена в Сомани. Сашо, да слави град! Айде! Колегите от Висенов, докажете се да иди. И така, пристига още една пара от Сашо, Йовена, за колежката специално, за най-мощната колежка, за най-ягата фирма Визено, която не закъснява с преводите. И още една пара от Диана. Поздрав за младото семейство, за колегите, за цялото семейство, за Жорката, за неговата съпруга, за Тони, за неговата съпруга, за Мари, за своите родители и за сватовете. Сава купон. Лида и Доди, 100 лева на младото семейство. За най-красивата булка, за принцеса Барби специално. И
20 лева първо за оркестъра, да не се сърти. Не, без сръдни. Ама така би е по-леко. От Найден и Пина. От Найден и Пина. Подаряват на младото семейство един златен пръстен. И 200 лева за младоженеца, защото са отворили дискотеките. От Слави и снахата Дона, понеже не се тук на пазар са, 100 евро. Са живи и здрави. От дъщерята Верка и зета Мариан също 100 евро. Живи и здрави да са цялото семейство на Начо. Като казва Бог да ги благослови малото семейство. Сватовете Боби и Наталия. Най-умните и работливи хора в Германия. Бог да благослови цялата им фамилия. Вероника, принцесата, да заповяда на дансинга. С младото семейство. Тега. Мари и Светла, един златен пръстен на булката. За най-красивата булка, за най-готиния младоженец специално. Кючека, красива булка. Айде! Еше, еше! Красива булка, булка, красива булка, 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 бе. Красива булка, булка, красива булка, булка, красива булка, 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 бе. За най-красивата булка. Тега, нарочно спирам поздравите по-кратки, за да може да водите хорал, да няма после сърдити. Туделито. От Ичка и Асия. Един златен пръстен за булката. За най-красивата булка.
Браво! Поздрав за сватовете, най-вече за младото семейство. Айде! За Мари принца специално. Нещо да кажеш. Без думи. Не е нищо, му правено пембарио. Само ти ли греш? Джано ли да скане? Джани те келе? Джани? Хайде Саш. Още. Ако няма, ама има. Бате Додо и Какамая, един пръстен на булката. Абе, вие се... Или булката е виновна, или вие сте виновни. Опа, ще... Гумайка и Филип, аз защото видях, они ми се засмя за това така. Гумайка и Филип, един пръстен, ама тя няма къде да го слагам. Диета, да знаеш. За най-красивата, най-умната булка. Айде, Саш, също. По-бавно. Мърсия, 200 лева на младото семейство са живи и здрави. За Пепи и Манекена специално. И за най-добрата и най-умната снага специално. И за техния син. За Натали специално. Това му пука. Сина пара от най-сърдития. От най-сърдития на Талин поздрава за младото семейство. Хо! Хо! Яша!
Има ли още даряващи? Защото не че ми... Поздрава продължава за младото семейство, за сватовете и за всички гости.
Поздрав специално Облате Найден и неговата съпруга. За най-красивата снаха, специално за най-умната и за своя син, за манекена Пепи, за Пешо Бенвето, Стомана Перник, специално и за най-добрите сватове. Яша! Come on.